след 3000 опита да го запиша в Ask, да го записвам тук. Значи, знам момиче или момче да си, обаче ти препоръчвам книги, които аз съм чела. Например, Monster High. Много е интересна и чакам да излязат другите две книги, да си ги поръчам. Да, не е дебела, споко. Супер интересна е. В момента чета Закуска в леглото, обаче се продава само с изписание Космополита. Книгите на Пауло Кюело са много интересни, зависи в смисъл зависи как ще разбереш. Да, това ще кажа, значи на Пауло Кюело най-яката е Победителят е сам. Значи 11 минути, Дневниците на един маг, Вещицата от Портобело, Алев, на Дан Браун. Чай се сетя някой. Неговинният символ. Тя е доста дебела. Дали е тук да ти покажа? Не, всъщност не е много дебела, обаче е супер интересен, няма да усетиш кога ще прочетеш, зависи дали обичаш да четеш. Не плачи любима, обаче забравях коя беше авторката. И в момента не е около мен да ти я покажа. Не знам къде е. Коя друга книга? Не знам. Създадена от Дими Кос. И тя е много яка. И не мога да се намеря другата книга. Реверанс, обречен на безсмъртие, тя е уникална.